За что то прийти до започнення війни, то племінниця там і часи, що я студентка на УНСС. І поступа минула та година. І наложився, десь отримав гражданство, паспорт на 18 годин. Тя пристигнув Україна, і така заварює війна. Заварює в нашу селу при нас, при бабусі, при майкосі. И при дядусе, а под майкой бежит за положение. И так они раздели нашу семейство и племенница то со сестрами бяха разделение. Так а че не устанах ми видна на оккупированной территории. Угадай, что оккупировано было. На 25 тевечи бяха. Еще то много станов было, 25 и 26. Нечто. Така, това е региона на Бердянск. Да. Така. И вие решихте, че... Ние мислихме веднага как... И освен това, всичките документи на сестра ми бяха също в селото. И така тя не можеше нито да напусне Украина, защото нито един документ, нито заграничен паспорт, нито нищо нямаше при нея. И така. И... Като стана, ние мислехме как да извезем Настя. Мислехме, но не можехме. И стана тогава възможно, когато открива първият коридор от Мариупол. Първият коридор, които почнаха да... И ние се присъединихме благодарение на нашия троюродния брат, който ни организира. И ние до Мелитопол се добрахме, там с... колонна, после до нас се присъедини колонна от Мариупол и така излязахме от окупираната територия на свободната, как бы го кажеш, на Украина.